В същото време, един репортаж от Нова телевизия. Като говорихме, води до ситуация, като следващата, за която ще разкажем, едни хора да откраднат 100 бутилки олио. Такава история предстои в... Откраднали 100 бутилки олио. Така, само забележете. Значи човека не са му откраднали парите в брой, ами са му откраднали олиото. Защо? Защото парите в брой лесно се пренасят. Вземаш ги на себе си и ги движиш със себе си и трябва да те ограбят тебе, за да му ти вземат парите в брой. Така. Нали, с други думи, ако бяха пари в банкова сметка, дигитални пари, ще е още по-добре, защото е още по-трудно да ти ги вземат. Така. И да те знаят колко имаш така. Докато като претарашат физически, могат да намерят парите в брой. Но въпросът е, че са откраднати бутилките олио, защото ги е оставил. Защо ги оставям? Те тежат човека и ги размъквам с себе си, нали, постоянно, нали, тако. Така. И няколко коментара. Едното е, нали, на тема крипто, че е просто Ейзер, това имаме нужда от биткоин. Имаме нужда от пари, на които имаме доверие, на които да знаем, че като пестим в тях, не им се губи стойността. Защото иначе кой иска да пести в днескащо време при така зверска инфлация, кой иска да пести в левове? Никой, всеки е наясно, че парите му ще бъдат изядени, стойността му ще бъде изядена, че ще загуби всичко. На всеки му е ясно и затова никой не иска да държи пари в банкова сметка. Ако се интересувате от криптовалути, последвайте и YouTube каналът ни. Линкът е в описанието на профила.